На старт номер 18 Станислав Попов, мото дружина Банско. До него 180 Николай Солов, Enduro Victory. Номер 9 Константин Иванов, Enduro Extreme, Ботевград. След тях са 203, 102 и 274. Yeah.
Оп. Оп. Тренди, какво го направи този камък? Дали може? Не знам, какво дали. Merci.
Yeah.
Моля, е така да застане само до мина. Давай, ай, давай. Малко обичам. Напред, малко напред. Е, така е минал. Ай. А. Само е там да мина, където снимаш. Или... Или ако дръпне само от задницата, моля те. Oh,
mene sam. Чакай на мен. Mm-hmm.
No, dovolj se. No.
nema duše za trč tu. Sekunda. Ček, ček. Nemo, ne mogu biti dobro. Ama, ne mogu da... Ole, drpneš. Ma, ne mogu pustit nego. Oh. Ej, majko. Ne, kupi zadnji stove, kupi zadnji stove za njeve. Etko. O, pa, to je bajiriti. Perfektni su. Da, da. Kaj, ajde, ostani u kastu, ne. No, do, do linija da je polesna. Ajde. Ooh.
Foi na agora. Tá só no meu pai. Só acima de câmera. Tá. Аре бе, дебел. Што ви пуснаха преди нас? Не знам. Станаха само тапи навсякъде. И са нема минава. Ето там къде ти бе? Не е там, а? Не е там. Ти провали го веднъж? Чакай малко. И аз ми не ми работи перката и почивам. Да, не, не ми работи. Ако и да, си ми има перка за ръце. Тук на трета ли нагоре? Еми не знам, не тръгна много бързо един. Само едно момче ми.